Здравейте, сега ще направим опит за промяната плътността на водата. За опита ще ни трябва сурово яйце, съд с вода и сол. Слагаме яйцето в съдът с вода и наблюдаваме как яйцето потъва. Изваждаме го. Сипваме сол. Разбъркваме. Слагаме яйцето вътре. И наблюдаваме как то се изкачва на повърхността на водата. Това се получава, защото водата става по-плътна.